на майка баща и той не изучи. Майка с Кришно да направи чаис, за да може да, защото на времето трябваше да има чаис момичетата. А дядо казваше, не искам чаис, аз ще ги уча да имат занаят. И благодарение на него, не изучи сестра ми акушерка, а сестра. Горе-долу ние бяхме първите, които отидаме да учим. Преди нас имаше едно поколение, 46-ти набор, аз съм 52-ри, значи ние бяхме след това. В стола работих диетична сестра и след това бях старша сестра на санаториум. И след това се пенсионирах и така. Аз бях от 73-та до 79-та година в Родозем по разпределение и на участък имахме 7000 хора. То тогава беше Родозем много голямо село. И така, свързах си живота там с съпруга ми, роди с сина ми, не провървя брака и така разделихме се и се прибрах аз в баните. И започнах работа тук, къщата долу, където е терасата се оправихме, защото беше с гради. И много хора там са сме събирали. Аз сме в баните. Тук съм аз, доктор Генчева, доктор Ангов, те починах всичките, доктор Русков, Маргарита, тя още работят. И тие двете, аз, останалите, не са между живите. И аз влизам в кабинет, как си, Румяна, не казвам, нали, че съм изкарал инсулт. И жена само възкликне, каза, Румяна, не е възможно. Те са ти сложили диагнозата, за да вземат парите от здравната каса. Казвам, Ева, не е възможно, защото все пак аз съм здравен работник и знам какви са признаците за инсулта. И вече от Смолен, Пловдив, София и... Накрая казаха, връщам се в баните и почваш с раздвижване, баните по-хубава вода. Минерална няма. И една колежка вика, ти добре отиди в София, професор Шотиков беше на визитация. Да ти кажа, че от баните по-хубава вода няма. Аз съм много години работил, всякакви случаи сме имали, но хората, водата е много хубава. Ако трябва да се върна, това са годините, когато съм била в баните и когато се събирахме и когато сме живяли много задружно в санаториума. Не пропускахме ни празник. Това 3 март, 7 април, 8 март. Изобщо всички празници така сме се събирали, толкова хубаво сме изкарвали. И всяка, ако не всяка събота, през събота ние ходим на екскурзии. С бусчето, това, което кара Велю, дед пише Велю бус, събирахме се, ние навсякъде сме ходили. Много хубаво живот сме живяли. Сега това го няма, той е задружен живот. Не знам защо така се отчуждихме. Влизай, аз имам гости. Добре дошли. Добре заварили. Къде си ходила да се зачервил? На сядам, той е не екаме и туване. А, не. Ако искаш, влизай, сядай и... Не, какво топло и искаме. Много е топло. А къде е сядата отшла? Не знам. Къде го остави пари за глед? Не знам. Ако искаш, влезай, седни и после иди. Аз съм млади, всичко има. Ами не дай го глупости, всичко има. Кажи ми, дали са яли те истинско месо? Да. Яли са друг път? Яли са кокошка, пили домашно? Вярвам, не. Не. Всичкото е... какво ще ми казваш? Тя севда, когато имаше кокошки, заколише пиле и ме донесе, че нямаше нищо общо с това. Аз когато може да гледам крава и съм занесла месо от малко теленце, когато се роди Рая в София и на Здравко братчето казва, Лели Румяна, защото това е бозайник, месото това, казва за първи път ям такава вкусотия. Лели Румяна, ти ще гледаш животни, пък ние ще ти пращаме фураша. Аз така ги изгледах, че свят ми се зави. Слагали сме огън, на земята сме застивали едно времешни черги. На земята сме слагали суфра, то е дървено нещо, което се слага на земята, върху него се слага и тази покривка, върху покривката всичко останало, огън е гори и отдолу това там, където е пресием, казваме ние, нали, то отдолу е жърта, отгоре слагаме каквото и да е там заготвени и така. Сега, например, при мен идват гости и аз подарявам терлици. Без значение. Сега не мога да ви подаря на вас, защото съм ги раздала. Ето, това се слага на краката. Зимно време няма студ, няма нищо. Не се усеща. Това е вълна, естествено, домашен плат. Да. И много топло държи. Ето.
това са защити, за да може да стои това, да не се раздига. И така се слага и се носи. Много топло държат. С това се ходило и носията там. След това с тия модерните чеклички искаха някакви, такива модерни, от които само един е останал. Това са няколко вида, нали, шарени. Обикновено е така. Е, това са. Това. И това, но на търличките, на чехличките всичките са раздадени. Сам те останало. Значи това са първите машини, на нея всичко е шито. Терлици, носи и всичко. Ето. Не може, човек трябва да се бори. Не съм помислила, че трябва да остана така, че съм разведена, борила съм се и много неща съм направила. Настаняваме в санаториума, леглата, те са с по 4 легла в санитарен възел. Една жена и ние минахме визитации. Леглото до нея е свободно и на визитация, защото трябва на следващия ден да знаем леглата, които са свободни, за да настаним. То бяха 50 легла, не повече. И аз се изправям, викам, леглото свободно ли? Тя казва, да, свободно е. Но не искам да ми настаните помакиня, която да се клане от земята до небето. Казвам, аз така малко се опули. Викам, аз също съм помакиня. Каква е разликата между нас двете? Жената толкова се засрами, че не мога да ви кажа как се извиняваше и като си тръгна, колко след това ми се обаждаше. То е абсолютно едно и също. И Библията, и Корана приведен. Имената са сходни, но човек трябва да прочете и да знае. Защото това е важно. Да знаеш и да четеш и да вярваш. И да имаш някакъв страх. Господ ли, удалак ли, няма значение, той е един. Не трябва да си алчани. Защото те викат на турските филми сапунки, но не са сапунки, ако вникнеш. Защото аз не си спомням кой филм гледах. Един богаташ, като каза, когато почина, искам да видят всичките, да дойдат на погребение, че отивам с кръстени ръце, с едни дрехи на гърба и всичко остава тук, само хубавата дума се помни. Колко е важно това нещо. И то е наистина така.